това какво е интересно, Нисан, че за първи път виждам такъв бус, прилича на... То не е бус, де, то е между пикап и такова. Много тарикатско. Всичките тия Нисани са от Барселона. Там е завода на Нисан. В момента е 9 без 15 сутринта и още е тъмно. Много тъпо, има и някаква мъгла отвратително.